Здравей! Искам да благодаря на всички, които са тук. Кристиян загина, но не по своя вина. Обратният завой отне живота му. Искам справедливост за сина си и безопасност на пътя. Благодаря. Аз искам само да направя едно включване, което да покажа. Значи направихме едно проучване и намерихме данни, които са абсолютно адекватни. Става въпрос с анализ на нарушенията на Даниел Будунски, откакто е взел шофьорска книжка към днешна дата. Става въпрос за една системност от нарушения. Много от тях са свързани с превишена скорост. Тук имам извадка от 11 нарушения. 3 от тях са с скорост превишена над ограничението. Един от тези актове е свързан с проведено ПТП с несъобразена скорост. Имаме управление на МПС без валиден технически преглед, 4 месеца след това повторно спрян, отново без технически преглед, има неправилно престрояване, липса на други документи при проверка и нарушение свързано с използването на пътните платна, вероятно на срещно движение или заобикаляне на правомерно. След тези всички неща става ясно, че общо 6 пъти му отнеман значителен брой точки, над 40 общо. Многократните нарушения за скорост. В последните години е преминавал и през възстановяване на точки, поне 2 пъти, като има данни за системни сериозни административни нарушения. И понеже сме в модерни времена, едно време питахме Чичо Google какво се случва като информация, днес питаме ChatGPT. И аз на базата на тези данни, които съм намерил, му казвам: ChatGPT, според тебе, според закона, какво следва в тази ситуация? Той прави справка и ми казва: според закона, той има право да шофира, притежава валиден документ, има пълен брой точки, не е с отнета правоспособност, но ChatGPT казва, но реалната оценка на профила му е поведение с повтарящи се рискови нарушения, потенциално опасен шофьор с нужда от допълнително внимание. Ако има още едно тежко нарушение, вероятно ще загуби контролните си точки. След което той самия бих казал, ако беше орган на реда или работодател, бих казал, наблюдавай го внимателно, вероятно е рецидивист с нарушения. След което аз му казвам така: този човек след безброй нарушения, отнети точки, всичко, което се случва в този момент, прави забранен обратен завой, където в тази ситуация човек губи живота. Описах му ситуацията на му, както се случи. И той казва така: според закона на България, според наказателния кодекс, цитирал е членове, но няма да ги цитирам, който при управление на МПС по непредпазливост причини смърт на друго лице, се наказва с лишаване от свобода от 2 до 6 години. В случая, ако извършителят е имал нарушение, ако е нарушил правилата за движение и има предишни наказания и е причинил катастрофа при особено опасна маневра, например пратен забой, наказанието следва да е лишаване от свобода от 3 до 10 години. Също така се прилага отнемане на книжка, което също не е за подценяване. Обаче, при отегчаващи вината обстоятелства, например системни нарушения, тежка вина, поведение без самоконтрол и съжаление, съдът може да наложи 15 години затвор. Специално за този случай той ми прави резюме. При водач с толкова натрупани нарушения и отнети точки през годините,
Прокуратурата ще третира случая като престъпление с повишена обществена опасност, което прави условна присъда малко вероятно. Ние имаме данни от адвоката, че този човек всъщност работи в Столична община като шофьор. И аз тук се питам, нали, как се случва това нещо, когато се случи такъв инцидент. И по-скоро си задавам въпроса, този човек продължава да има шофьорска книжка, да шофира безнаказано, защото именно работи към Столична община и има чадъри. Нали, всеки може от тук нататък да си прави сметка каква може да е причината. И искам да питам какъв ли е стандарта на Столична община. Това беше от мен. Радвам се, че има хора, въпреки че сезон е отпускарски, и се надявам да разберем, че каквито и промени да издействаме, всички ние трябва да се събудиме и да правиме нещо повече, защото нашия глас не е малко. Тези в парламента се държат по този начин, защото ние го позволяваме. Сме обединени, надявам се за напред, че си опазиме децата. Много неща ми се иска да кажа, но емоцията е малко по-силна. Нормален начин на живот. Благодарям на Бога, сега съм тук. И нещо, което искам да кажа, призовавам да се дава много гласност на такива неща, защото българина има нужда от това нещо да му бъде напомнено постоянно. Като човек, който съм живял 10 години в Англия, лично там имат система, която според мен работи доста добре. И при това, което спомена Андон с очистените прегрешения, нека ги наречем, от един и същи характер, му се отнема книжката за неопределен период от време. Когато се види, че системно се прави едно и също нарушение. За глобите да не говорим. Така че на семействата искам да пожелая силен дух и давайте повече гласност. Здравейте на всички, ваша повода. Аз се казвам Красимир Кутиев, председател съм на Асоциацията на най-големите автошколи. Всички ние тук заедно, последните 4-5 години, се бориме обучението да стане безкомпромисно, а изпитите да бъде още по-безкомпромисно. Знаете ли, че свои свободни бориме с държавата, с една изпълнителна агенция автомобилна администрация, която иска да няма обучение, да се купуват изпитите и да бъдат избивани хората по пътища. Защото от това правят пари. Повярвайте ми, правят пари. Ние сме толкова много мероприятия организирали заедно с тези пострадали, безкрайно пострадали хора. И аз не видях на нито едно мероприятие, както и днес, кажете ми, нито депутат, нито министър, нито изпълнителен директор, нито кметове, нито общински съветници. Но ще видите как ще изплуват като плужеци преди изборите и ще обещават всичко. Но всичко, което е свързано с пълненето на техните джобове. Аз смятам, че това повече не може да продължава. За какво убийство по непредпазливост? Ние с много борба вкарахме тази дигитализация в обучението, с която наистина курсовете ще станат безкомпромисни. И веднага се намериха едни служители. В лицето на един заместник изпълнителен директор, който е на 77 години, и се свършиха младите хора, като тук присъстващите, и го назначиха него. Защо? Защото знае как се правят пари.
години наред е правил пари. Мисля, че това повече не може да продължава. И относно мотористите, колеги, ще ви кажа, има едно място, Добит пазара в София, където се провежда обучение за категория А, за бъдещи мотоциклетисти. Там в един и същи час, на едно и също място, колкото една носта кърпичка, се обучават по 10-15 човека едновременно. Дали се обучават? Вие как смятате? Обаче, като дойде време за изпита, всички изкарват от първия. Аз искам, тук ако трябва да се излъчи една такава инициативна група и да попитаме убиеца на Кристиян, къде работи в момента, шофира ли като правоспособен и ако е така, къде е нормално. Но убеден, че и в момента е там и че се получава заплата от данъците на пострадали. Да, за общинския съветник, където каза Нина, кой е типичен случай, кой е демонстрация на административна диктатура и беззаконие. Вчера, в петък, всъщност бяхме на една държавна обществена комисия, Конституционна комисия по безопасно движение по пътищата. Аз едва ми издържах. Едни надути с по 10 000 лева дрес-код, облечени, мумии, които само говорят за доклади, анализи, мерки, които ще се предприемат някога незнайно кога и как и така нататък, и чакаха с нетърпение да свърши комисия. И разбирате ли за какво става въпрос? Тези хора взимат немалки заплати, съдейки по дрес-кода, никой не взима тази заплата. Тези хора не казаха едно разумно нещо, да кажат, ето това ще направим и ще има двама по-малко убити. Никой от тях. Да не говорим, че на тази комисия единствените експерти, може да се каже експерти, които присъстваха, бяха представителите на НПО-тата. От служебните лица нямаше нито един с едно подходящо образование в системата на безопасно движение. Тези безумни, една голяма част от тях, безумни промени, които направиха в закона, касаят единствено и само логистки интереси. Питам аз, какво ще подобри безопасността на движението, ако глобата вече не е 10 лева, е 30 лева, ако не си носиш книжка. Този убиец на Кристиян си е носил книжка. Той си е носил книжка. След това, тротинетките, водачите. Важно да напълнат джоба на застрахователите, важното е да напълнат джоба на общината, където да взимат заплати такива убийци като този. А това, че не знаят дали трябва да спрат на 100 години, не е важно. Това не е важно. Това няма да промени на закон. Аз мисля, че цялата система е болна. Потърпевши сме всички ние. Потърпевши са и служителите на МВР. И аз искам, ще ми позволите от ваше име да им благодаря за това, че днес ние спокойно провеждаме нашите мероприятия, за това, че самите те са много потърпевши. Повярвайте ми, много са потърпевши. Кой вижда нарушител, ще го санкционира и знае, че след това няма да има последствия за нарушител. Отделно може и да остане без работа, ако този служител работи в Столична община. Жалко. Благодаря. Първо благодаря на всички, че тук, всички обичахме Кристиян. Той беше нашето дете и изгубихме го, спрете войната на пътя. Спрете, днеска беше нашето дете, утре може да е вашето. Спрете, стига толкова. Се опитваме да спазваме правилата. Обаче как да спазваме тези правила, като самата държава ги нарушава и не ги спазва? Има написани закони, не е един. Господин Георгиев каза онзи ден за тази консултативна комисия, където им даваме реални примери с закони, които са написани и не се спазват.
И постоянно трябва да променяме някакви закони. Закони има. Дайте първо да спазваме тези, които са написани, пък ако някой не работи, тогава да го променим. Ние постоянно променяме нещо и с това си измиваме ръцете, че вършат нещо. Дайте да спазваме първо тези закони, които са написани, а после да видим. Сега ще приключиме. Благодаря на всички. Надявам се в тази борба да се събираме повече хора. Това е за нас, за нашите деца. И ще приключиме с 1 минута мълчание.